в град Варна, Колхотен пазар. Каква е цената на този имот? Сега ще разберем, като попълним базовите параметри на апартамента. 77 квадрата, втори етаж от 7. Двустаен апартамент, Колхотен пазар. Ще бъде завършен 26-та година, което значи, че все още се строи. Саниран, има асансьор, ново строителство и контролиран достъп. Така, генерираме си оценката. Тя е 143 000 евро, а цената на имота на обява е 96 000. Вероятно това се дължи на факта, че имота сградата е все още в строеж, което е така едно доста широко понятие и все пак зависи от цените на имотите в този квартал, как вървят във Варна. Изглежда, че тази цена, която нашия AI оценител генерира, е средната за такъв тип апартаменти в този квартал във Варна. Ако искате да си направите оценка на своя имот, използвайте smartval.bg.